Ако имаш дете, спри се и слушай добре. Защо малки деца на 2-3 годинки тропат с крак и се правят на по-големи от родителите си и недът се? Защо само на единия родител, а не на двата? Кога го правят и защо? Някой ще каже, че е до възпитание, само че възпитанието точно тогава започва, нали? Тогава възпитваш детето, но то вече има свой нрав, характер, още преди да е възпитано. Защо се получава това? Получава се, когато душата на детето е по-стара от тази на майката или на бащата съответно. Например, на майката тропа с крак, но от бащата има респект. Душата на майката той е по-стара душа от душата на майката, но душата на бащата е по-стара душа от него. Затова той има респект към него. Или пък обратно, на бащата тропа с крак, а има респект от майка си. Съответно, тя е по-старата душа. Така. Това не са малки деца. Това са стари души, изградени с характер. Колкото по-са малки децата, толкова по-близки са до предния си живот и до предните си животи. Така че това е самата истина. Оттам нататък вече трябва да е изграждането, характера и така, което вече зависи от околната среда, от родителите, как израства детето. Но докато още да се изгради характер и нещо от този род, то вече си е роден с такъв характер някакъв. Той се изгражда от ред прераждания, не от едно, не от две, от много прераждания се изгражда характер на една душа. И тя се ражда и го проявява. Като тя може да бъде възпитана, да бъде приучена на нещо, нали, да стане нещо, но чертите от характер от предните животи си остават в тази душа и са съвкупност от много неща. Тези хора, които са по-умни, нали, дават лекции, дават напътствия на хората, така, това са много стари души, много учили, много преминали, те знаят много, не им трябва много, за да се досетят, прочитат два реда и вече знаят всичко, те се интересуват, четат много книги, много информация търсят и я предлагат съответно на хората. Такъв беше случая с моят брат. Той знаеше 9 езика, научи японски за няколко месеца, след това преподаваше японски, английски, френски, немски, турски, гръцки, не знам си какво, всякакви езици. За него беше просто като учителите казаха за него, че той не учи, така е. Всичко, каквото чуеше попива, то просто защото го знае, не че го учи в момента. Много стара душа. Когато брат ми почина, аз не знаех. Той е починал в своя си апартамент. И една сутринта, в 7:30 се събуждам от какво? 7 образа с едни мъже, всичките бяха с бели коси, някои бяха с къси бради, някои бяха с дълги бради, като някакви мъдреци. 7 такива мъдреци ми се изредиха един след друг и накрая едно нещо, вау, каза така, де-факто да ме събуди и да разбере. Аз тогава разбрах, че това е душата на брат ми, тя ми се показва в 7 образа и дойде да ми каже, че е починал. И така се оказа. Така, той не можеше да живее в този свят, не му се работеше, не искаше да работи, защото той с мисълта си работи. Работил е преводач от японски, там в КЦМ-то работеше за една фирма, компютърен програмист в София, работеше за една банка и така, много умен човек. Това е съвкупност от много животи и много голяма мъдрост, в която той е бил. Имаше всякакви книги, много книги, не знам, хиляди книги имаше. Даваше луди пари за тия книги, за да си припомни това, което вече знае. И нито една от тези книги, макар че на Дънов сигурно ги имаше всичките, на Розенкройцер и на Штайнер и на какви ли не съм отворила една книжка не съм отворила, така 2 реда да прочита от хорска срама. Не съм отваряла, не съм учила, не съм чела. Моят ангел ми е повтарял: чети очи, аз така, чети очи, искам да живея обикновен живот, чети очи, не ми се учи, не ми се такова. И накрая, като не четох, не учих, накрая с фуния ми го изляха така отгоре. Не щеш ли? Сега. Поредицата от вкъщи 7 пъти депресия вкъщи затворена, да се отучи за душата си, да се припомниш неща и като не щеш да учиш и ти го налеем в мозъка и почна едно наливане на информация, това. Почнаха да ми говорят, да ми казват, да ми разказват, като не става по един начин, по други, като не си набавих информация по интернет и все още не напавам от интернет. Имам някои неща, които не са ми ясни, ако трябва да ги питам въпросче по въпросче, ще ми ги кажат, но това ще отнеме доста дълго време. Исус, като говорих с Исус, ми каза, че трябва да видя то от Исая някакъв пророк Исая, някакви негови книги да прочита. Още това не съм отворила, нищо, просто не знам защо и аз. Предпочитам така да ми се придаде. Но щом той е казал, значи са верни тези неща. Така, някои видеа съм гледала, например за Енох и гледала съм за Дънов разни няколко видеа, Елизар Хараш.
така, но въобще ли не ми се чете, не ми се гледа. Така че пътя да минате, казват и не знам си какво. Те си мислят, че не знам за какво го правя, нали? Някой, който разбира, че не е за присмисъл, че е за известност или какво. Изобщо не ми се занимава с това, ама какво да правя? Какво да правя? Така трябва да е. Аз не мога да се отрека и да се дръпна, защото не искам бой по тиквата. Хората казват, че Бог е любов, ама как наказва Бог? То се вижда Бог каква любов е спрямо това, което е правил Исус. Може да видите на какви мъчения го е подложил. Освен това, чрез Акаша е извлечена информация за живота на Исус. Той е страдал изключително много. Много преживява е нещата, усеща ги, преживява ги с юдеите около него и така. Изключително мъчителни мисли имал и преживявания, каквито имам и аз спрямо света наоколо. Има било изключително мъчно и много труден път е имал. Бог му е помагал да лекува и с информация, но като цяло в пътя той не му го облегчил, не му е дал така, видиш ли, ето ти, да си имаш храна, вода, всичко да си имаш. Той е бил дърводелец, движил се е много, ходил е пеш, не е бил заможен, не е имал пари. Така че, ако искаш да се възвисиш и да минеш, да станеш нещо то трябва да минеш по трудния път. Хората се притесняват от всичко, което им се дава по пътя, но то е за тяхната душа да се извиси, да мини своя път. Така се извисявате и в очите на Бог, като минавате трудностите. И не забравяйте, че няма да ви се да получи трудности, отколкото може да приемете, защото много души сами си избират тези трудности и този път и го решават просто за да подобрят душата си и това, което трябва да научат от този живот. Самият човек не го знае, че душата му е избрала този път, но самата душа знае. И тя даже ги кара да остават някъде в даден момент. Примерно стоиш с някакъв мъж, не трябва да си с него, ама стоиш там и примерно той те тормози или нещо те прави и не ти е окей с него, ама душата ти не ти дава да си отиде. Защо? Защото примерно може в предния си живот типа да си бил такъв мъж и да се тормозил някаква жена. Нали? Или даже това да е същата жена, който е твой мъж. И това нещо трябва да си го изкупиш. Ти и твоята душа да държи там, за да си го изкупиш. Да, но аз мисля, че няколко години е напълно достатъчно да си изкупиш това. Затова, че като минат 7 години, бягайте. Пътят чантата и за хляб. Изчезвайте оттам. Платили сте си данъка, всичко ще си платили. Изчезвайте, няма нужда да стоите. Ако се притеснявате сега на къде от пари, от какво, откъде, Бог ще ви помогне да знаете. Молете се на Бог да ви помогне да се отървете от някой човек и да ви даде възможност и път. На мен ми направи така, че аз го помолих за това, 20 нощи подред гледах небето и го молих. Така ми беше направил нещата. Така ми ги беше приготвил и послял, че всичко се случи точно за 2 дни. На единия ден остави телефона си отворен, аз тъкна да го затворя от YouTube и викам, чакай да видя. Видях вътре, каквото видях. На другия ден така пък се случи, че точно тогава им пари за квартира, за всичко, точно тогава. Точно на този ден взех едни пари, макапа се случи и точно на този ден, на следващия ден, понеделник беше, се намерих квартира и вече във вторник се изнесох и така. Просто молете Бог да ви помогне, да се отървете, платете си каквото си платите и бягате. Това е. Хубав ден до мен. Живото е такъв, какъвто си го направиш. Исус каза, че всеки сам носи своя кръст и колко точно тежък ще е, само единствено той решава. Знаете. Ако не е, разбира се, карма или нещо. Но дори и карма да имате. Човек може да си изплаща кармата с това, не да му се случват лоши неща, а да прави добро за другите, да бъде добър, да бъде полезен за обществото, за хората около него, за близките, дори и за семейството си. Така, правете добро и изплащайте своите карми с това да бъдете добри хора, може да изплатите всичко, не могат да ви се случват хубави неща, повярвайте. Хората казват, не ми върви 1, 2, 5 години или 4 години или 2 години или 1 година, нищо хубаво не ми се случва. При мен беше така 26 години, аз какво да кажа? Да съм се оплакала, напротив. Аз мислех, че моята душа ме пита тогава, но всъщност моята ангел пита, ако би ли живяла този живот отново? Аз казах да. След това пак би ли живял този живот отново? Аз казах да, много пъти би го живял отново и отново. Какво има толкова? Нали, до момента, в който не взеха да измират моите роднини, ако не е нещо свързано с здравето, за мен не е било проблем, могат да минат през всичко. Хората смятат за проблеми това, че без пари, че и такива други раздели и такова. Това не са проблеми. Проблем е само единствено здравето. Трябва да сте здрави. Ако сте здрави и да работите, може и вашите близки, ако са здрави, да бъдете с тях. Има ли значение дали сте с любими или не? Ако той не е здрав и да е с вас, каква файда? Хубав ден, обичайте, бъдете обичани.